Имаме към героинята на следващото ни видео, която държи на добрия си външен вид. Затова и покани нашия търсач на сантиментални предмети и истории, твоят колега Евгений Будинов, не в дома си, а в салон за разкрасителни процедури. Да, кое налага ходенето там на актрисата Стефания Колева и защо нежната ми колега не се разделя с едно джобно нощче с спрей за самозащита? Нека да видим. Стефи, здравей! Здравей, бе, Евгений. Много се радвам да те видя така. Ох, отново си много красива, то не се издържа. Защото посещавам тук това студице, да ти кажа. Ето да се запознай с доктор Михайлова. Здравейте, доктор Михайлова. Ти какво правиш в това студице? Някакси грижа се за антицелулитното си движение. В смисъл да няма така. Защото съм чувала, че не е хубаво и викам, айде и аз да махна грозните неща. Те не са много, ама... Много добре ти се получава. За първ път, значи, да ти кажа, където отиваме на гости и да ни почерпат, виж, фъстъчки са взели хората, бомбонки. Браво, много е добре. Ябълки има, плодове. И това е високо бъс ли е това? Не, това е мента. Тук ми прави впечатление, че освен такъв салон за красота, има изкуство. Има изкуство. Има картини. Да, предлагат се тези картини. И те се продават. Да. Сменят се също така. Ето това е момичето, чието собственик е това прекрасно място. Ели се казва. Виж, тя е малко маски, малко театър, виж. Жената явно е артистична. Аз искам да си на време да видим някакво става. Уреда. Да, това пак е тя. Не знам обаче от кого е. И това пак е тя. Много хубаво мириш тук, те хората. Да, има разни вкусни неща за мазане. Сега виж, тук липсват разни работи. Ето, това е уреда, дето ти разказвам. Ама това е някаква машина? Машина и ти тук прави и ти стопяваш жестоко мазнините. Дай тук така полагам морно тело. Да. Те полегна ли? Да. Има едно дето щипе кожа. Ей това, наморниче. Виждам какво е. Това щипе кожа. И да, много приятно. И другите? Вакуум. Има такова с ултразвук, има и лазер и някакви такива неща, които не са ми много ясни, честно казвам. Защото не използвам всичко. Ще съм прилично съвършена и сега чак по такива висоти. Понеже аз четох пък в пресата, че ти имаш някаква диета, която си спазила и си свалила много. Да, и храната, разбира се, ми е много важна, ама аз преди ходих при доктор Гайдурков и сега общо взето се старая такъв здравословен начин на живота да спазвам, в смисъл да не се бухам с много спагети, хлебче и неща, които обичам. Рядко, обаче предпочитам риба. А спиртак, жужиш ли алкохол така? Не душици, не душка сладка. Не душка сладка. Не миличко. Значи се ограничиш. Аз предпочитам винце. Бяло винце? Да. Културно. Лежерно. Зависи до къде е културата. Ти коя зодия си? Лъв. Лъв? Да. Не, браво, аз съм близнаци. Бог да я прости, Мария Русалиева ми беше направила един хороскоп, който абсолютно до ден днешен едно към едно се е сбъднал. Как реши да станеш актриса? Първоначално имах други амбиции за себе си. Какви, ако не е тайна? Да уча право. И стигнах до първи семестър, обаче оттам рязко направих един завой. И отидах в надфис и не съжалявам. И при професор Гюрова аз бях първа резерва. Скоро имах удоволствието да чуя едно извинение от нейна страна, когато се роди дъщерята на Искра Ангелова. Тя ми каза, че много рядко прави грешки и това, че не ме е взела в нейния клас, е била една от тях. Професията ужасно много я харесвам. Не харесвам това, че сме притиснати в ъгъла и че се налага да се правят компромиси в изкуството. Обидно е за българите като нация, въобще, че нямат отношение към културата, да, и към хората, към ценностите, че с лека ръка абсолютно са готови да наплюят, че се унижаваме, да ставаме хора мишени в името на това да вкараш някакви пари в джоба. Не го смятам за висше това. Просто искам да има възможност българските творци да могат да се реализират до такава степен, че да бъдат на световно ниво, да бъдат конкурентно способни. За да има такава възможност, платформа, изява,
да се радваме, когато правят интервюта и да е възможно да се правят интервюта, както сега става в BTV с Станислава Кара, която прави интервюта с известни личности. Да, много е готино. Да, това да са нормални неща, не чрезвичайни. Плачеш ли на филми? Плача, разбира се, и на анимационни плача. И на анимационни филми? Да. Ти си чувствителна. Много. Ами сега съм много вдъхновена от това, което правя в момента. В момента уча в Нов български университет. Колко интересно. Да, и ми е супер интересно това, което уча. Какво учиш? Ами арт-терапия и смятам да се развия в някаква посока, която да е малко по-различна, но много свързана с нашата професия. Какви предмети си донесла ти, за да ни покажеш днес? Така, нощче с сантиментална стойност на човек, който е починал и друг човек ми го е подарил. Как да го разкажа? Не можеш да кажеш подробности, обаче. Не искаш. Добре. Очила, с които не се разделям. Ето виж. Не мога без очила, защото имам проблеми с очите. Така. Сантиментална е стойността. Да, ето така. Истинска звезда. Браво, така. харесва ми. И шпрейче. Ако някой срещне някой, е така. Аз със Стефания Колева ви казваме чао, до нови срещи и ходете на театър. Да. Най-вече на нейните и на моите представления. Другите... В Народния театър и в Симитли. Малък градски театър зад канала. Да, той е близо. Да, той е клон на Симитли. Ма не, хубаво е. Благодарим на Евгений Будинов и Стефания Колева. Основно качество на вас, актьорите, което аз харесвам, е чувството ви за хумор. Благодаря ти, не всички сме така. Ти пак си скромен. Виж, ето това е друго нещо, което определено имаш като характеристика. Скромността не те краси. Повечето актьори трудно го говорят. Благодаря ти, Деси. Значи това беше за сега. Продължаваме напред с пълна сила, защото ще се срещаме с други теми и гости. Нещо интересно предстои за дамите.